Виждате ли какво правя? Теглим апдейт. Вижте сега как се апдейтва в PlayStation-а. Здравейте отново. Значи включвате си PlayStation-а, вкарвате си диска за Watch Dogs 2, защото това ви се прииграло примерно. Здрасти, Коки, бат Гергенце. Кодър, о, Кодър, добър вечер, отдавна ли си си... Де си се появява Жожи, Ники, Юлианчо, Скаймастърчо. Не ми каза дали трябва да... Трябва и имейл. Дай, кой ти искаш, дай. Вади, здрасти пак, Девичо, здрасти, здрасти. Така, хой, не се знае дали ще мога да дойде. Няма проблем, Пумба. Аз, знаеш какво може да направим, Пумба? Дай да правим и синглплеера, да хем ще помагаш. Може да помагаш за мисиите. Това е. Значи, пускате диска на Watch Dogs 2 и той се инсталира апдейта автоматично. И това е. Просто си зареждате после играта. Е, това му харесвам на PlayStation. Организацията и перфекционизма, с който са го направили всички. Windows, Microsoft, тем подобни трябва да вземат само пример. Вади, ти чичо ли се наели? Е, Чикаго е, Юлианчо. Здрасти, дебело мръсна без кракопсе. Здрасти, бат Гергенце. Здрасти, здрасти, о, Атрохчо. Но фри тайм, кодърта е ли? Ими. Добре, добре, вярвам ти. Окей, сега ще видя дали ще мога да дойда. Пумба, няма проблем, бе. Пумба. Ти виж, аз е хубаво тук да развижим малко синглплеера, защото ние тази игра покрай GTA-ката, сори, че се заребих толкова много, обаче. Джейса, Джейс Кул, здрасти, Джейс Кул. Вари, искам да остана, но ми се приспа рязко. Ако не пиша, значи ме няма. Окей, Коки. Ами, какъв тайн код да ти измисля да те събуждам? А, ето, не са брат и сестра, ама айде. А, ето, а, ко? А, или Чичо. Стрима до колко е? Ами, пичове, по всяка вероятност няма да е много това, защото малко се чувствам, честно ви кажа, леко уморен. Може би е нормално, защото всички се засилихме. Почнахте даскало, то всъщност ви... нали та седмица повечето почнахте, да. И всичко се засили като цяло и сега е някакво такова сено. Тъй, че час някъде може би ще поиграем и после... После адиос, мучачуш. Така. Айде да видим до къде сме сти... Кооперативна операция? Хуа! Кога ми стана с телефона и картата е? А. Така че, Дзак и от нас, Вари и Шотганчо, добър вечер и от мене. Как сте? Надявам се добре. Вау! Treasure Hunt? Това с виртуални очила ли ще го играем? Интересно това. Така че отивам, окей, Пумба, направо отивам за това. Аз тук моля се викам таксита, бе, Пумба, я кажи сега ти като по-голям специалист вече. Еле, майка на Флафи. Виж каква хубав. Не, тос не е хубав. Е, тос е хубав. Бе, той тос не става, ама нищо. Хубав е себе. Охо, пушко, капа. Щот мога да ще дойда след 12. Ами няма, нали точно това казвам. Малко наистина умората е в повече и затова ще е около 1 час стрима, защото... Няма смисъл да се мъчим. Ти пак ли прави Гердани... тях ли... Забравих името Елена? Да, ми да, това се занимава по принцип. Вие не дейте много да знаете, че накрая ще се окажат, че са майка и син. не може да се окажат. Здрасти, не Машчо. Free time, bugs, I study, след school, на тебе free time. And have. Аха, добре, Юлианчо, горе-долу те разбрах. Шотганчо, ти как се смените? Как е положението? Не може, пробвал съм. И Пумба, значи виж, Коки, не може да хващаш таксита в Watch Dogs 2. И какво ще правим, Пумба? Пумба, и аз пък Пумба. Утре е неделя. Юлианчо, колкото и неделя, човек. Колкото и неделя, бе. Това е мога да е утре и... Най-такъв почивния ден.
Абе, коса майка и син или трябва да е родила на тли? На тли. Ари, кой е търта, цялата ли свети на Коти Проджект? На Трохчо? Да, смисъл как има клавиатури на половина ли светят? Ми, по принцип всички светодиоди са изрядни и се светят всички, ако това ти е мисълта. GTA 5 може. Колко как се смеи, но завидно. Добре, Коки. Тука... Ко правиш? Тука ми изчезна звука. Чакай, бе, защо? Тивам да взема запойка. Добре. Най-почуден ден, Божи. Най-почуден ден. Твоя приятелка ли е? Не имаш че проти... Прочети си инфото, моля. Абе, пичове, чакайте малко сега. Чакайте, много глухо такова стана. Една музичка да пуснем. Между другото, може ли някой да види... Пумба, явиш какъв е новият апдейт? Какво такова... Какво ново има в... Поздрав, че на всички с тази песничка. Добре сме, заплюсваме си два черни тактически ножи и се надяваме да можете да ни ги запазите за средата на другия месец. Точно два. Добре, Шотганчо, трябва да го обсъдим извън стрим. Тъй като ние по принцип много продукти имаме и гледаме някакси така лекичко да инвестираме, защото както може да тръгне, но нещо така може да не тръгне, така че ще ги... Вари, кучо, заби. А, знам, знам, чак. Да, да, е, то е нормално да заби, кучо. Ето. Кучо заби, риб куче. Аре, не, спокойно е. Той е музика. Кучо заспа. Значи, добре, когато кучо се движи, защото никой нищо не казва, пак като заби, което един милион пъти... Значи, трябва по-често да забива. Не, всичко си наред. Мастербой. Славик. Здрасти на тебе. Отиваме с един хубав бус. Между другото, много хубав бус е. Пумба, аз не знам за какво си купуваш тия с ферарите и работи. Като ти имаш такъв бус, то от всичко имаш, човек. А ти пък каза, че си отиваш. Кучето не тръгна, явно. Кучето... Кучето се мърда. Кучето кара. Да. А вижте, кучето вече не е толкова смешно, като преди като заспи. Вижте. Трап. Малко го оправиха в новата версия, там поправиха работите малко. Благодаря иначе, че казвате, че аз ще да бъда забил сигурно до утре. Влюбих се в коя търта е мишката на Коти Проджект. Ами, Трохчо, без нищо да казвам, наистина мога да ти кажа, че са много, много добри. Всичко е съобразено и с цената, и в реалността, в която живеем, но мога да ти кажа, че за цената си получаваш наистина много хубаво. Лично аз първо мишката и клавиатурата, аз исках първо на мене да ми хареса. Такива, които аз да ги използвам. Имай в предвид, че особено мишката, а клавиатурата ми трябваше светеща, защото много често работя вечер и не обичам така на светло, ами някак път обичам да се загася светлините и да е малко по-тъмно такова. Иначе мишката ми трябваше за от типа на Corel Draw и такива програми, обработващи снимки и разни такива. И върши прекрасна работа. И то много хора... Ари, те съм не мога да пиша в чата, да знаеш. Окей, окей. Тук с ментичка капа. Добре. Вари, знам един глич за пари 20к. На всеки 10 секунди, ама го пачнаха този глич. И сериозно ли е? Ама то тук е сравнително лесно. Накрая седна изведнъж станем братя, като братя сме. Мислеше да я превърташ, естествено. Ама не на 100%. Значи това, Дискорд ти написах пълни глупости. Казвам ти да се знаеш. Добре, благодаря ти за глупостите, Skymaster Chu. Кучето кара, но може ли да лае? Баф, баф. Може. Ние вече сме братя, бере. Верно.
Така, къде ми е мисията? А, някъде навътре. Ще имам едно на ум, като си взимам компа за мишката, като ръртам, като ти поръжиката ми. А, чакай, бе, тя мисията ми даже не е тука, бе, тя е отгоре. В кафенето. А, много хитро. А тука горе имам... Пумба, яеш, какво имаме? Може си хакна... Собствения рутер ли може си хакна? Не, то твой собствения ми вентилатор. Мога го накарам, опа. Отивам да пиша глупости. Не, стига е, Енди. Ай, вземеш една чанта, не можеш да вземеш пак. Абе, ние като... А, преди как беше, можеш да вземаш ли? Мама каза, че вулана е много скъп, но всичко си е там, затова мисля, че за такъв вулан се служа парите. Брайанчо, по принцип, вулана сам по себе си е скъп, да. Но вулана, ако влезеш в пулсар, ще бъде горе-долу същата цена, без модификациите. И така, нали, смисъл такъв, че вулана... И какво трябва да правя тука? Искате да кажете, че просто нямам мисии тука? Нищо ми показва, че на втория етаж имам, бе. А, пумба! А, лека съм на работа утре, затова си лягам. Окей, не имаш чо, лекичка, пич. Интересно. Ай си извикаме поне колата и да пообикаляме по някакви мистерии. Ей, пумба! Това не го знаех. Кои не се знаел, бе, пумбичка? Ари, ти ми разбра грешно. Имам преди, че имам едно на ум за клавиатурата Мишока, защото много ми хареса. Смятам да си ги взема. А, разбрах тази трохчо, напълно даже. Много интересно. А, пусни мисия от тела. А, да, не, аз точно той търси сега, ама викам да от тия ли мисийки? Site Operation, той луни. Crime Hunt. Bottom Door. Кво е това? Мали, аз много... Май много такива не съм... Добре, викам си колата. Първо мерси за съвета, може ли да играе с теб Watch Dogs? It's to Messi, имаш ли я? Ако имаш, влизай, бе, так му се чуда кой да правя. Ти можеш да си такси? Да, е, пумба, сериозно ли, бе? Може да съм такси? Взех пулсар, така. Илианчока, който и дадят, говориш. И пумба, кажи ми пак. Кажи ми какво имаш преди, че мога да бъда такси. Мога да ходя да взимам хората като това ли? А в GTA-ката може, ама тука може ли? GTA 5 викаш такси, но тук технологиите са напреднали и си викаш колата. Да, и си караш сам. Той има free trial, едно приложение на тела. Той има free trial. Как да вляза? А, Ицето, как да влезеш? А, не знам, тако е пумба. Да, от едно приложение на тела. Пумбичка, не те разбирам, бе, какво ми казваш ти, бе? Вземеш някой ден играта пред ВВВ, той кетчовете ли? Ами, не знам, сякаш... Чак да го играя, Владимир Кучев Хакеров, ето как се кара. Как се кара, е така ли? Не. Въобще... Значи, първо...
Не знам, мисля, че от тук, като задържиш бутона PlayStation-а, мисля, тук на Watch Dogs, като дадеш е това Currently Playing With, ще ме видиш мене и дай, дай ми такова сесията, че е такова. Казах да, защото беше попитал, ама ти сериозно ли казваш, че няма мисии тук? И аз казах да. Се трябва да си купена и таксито. С таксито влизаш, дай си избираш клиент. Изблизвам. Избирам клиент, чакай сега. Драйвер Софа. Драйвер в София. О, аз един драйвер. Уха! Ами че дай бе! Аз ще бъда драйвер бе! Ама с моята кола ли? Какво? Що такоз бе? Не бе, абе ви не мога карати бе. Той, абе тая магистрала, що карат срещу мене бе? А стига, ти хиляда коли са се объркали. Тая цялата магистрала е еднопосочна ли бе? Е, го разхищение, тук в България щяхте да направите 4 магистрали от този път. Изблизвам клиент. Да, с твоята, вице, трябва да си хитате. Еми, тук не искаш да кажеш тази ли? Тук ли трябва да карам аз? Умирам. Жоджи, що умираш? Значи той, този клиент, човека няма, има много, много шанса с мене да се стигне на място. Не може ли тази фри триала? А, не знам, не знам. И ми каза, че има гости, сега щяла да ляга, няма да може да дойде. Окей, Зито, да я поздравиш от мене. Жива и здрава да е. Моля ти се, предай поздрави. Благодаря на фалова, не знам кой беше, извинявам се, ама се загледах тук, защото отивам на първия си клиент. Какъв то станг бе, Влади? Много хубав, нали? Под теб има друга обратната посока. Пумба, не. А, ко? Не. Който и не бе, Пумба. Ама те еднострично като почнете. Оф, лека Влади. Коки не съм мъчи човек. Отива и ляга и засмуквай пердетата и лека нощ ти желая. Благодаря ти много. Утре ще се видим. Утре ще видим какво ще правим. Ама по всяка вероятност трябва да почнем да таковаме. Тази игра има по-реална графика от GTA 5. Графика, да, малко с физичните там постанаме. Да, що побеля всичко? Добър вечер, Илянчо. Добър вечер, добър вечер. Бум, хорче, следващата събота. Може, може, отдавна. Готово, писах и. Окей, Зиче, благодаря. Отивай, лягай, засмуквай пердетата. Да, те се казва, бе. Нали в 14 фар... Да, ще пробваме за фар края. И ако се получи добре, може на стрима да играем и с Ицето, с пумбичката. Нали пумбичката? Да. Разсмуквай пердетата. Засмуквай, бе. Лекичка мастербой на тебе. Ей, тос не мога го хакна, що не мога го хакна? А, тос автобус излезе изведнъж ми. Ае, GTA 5 е по-яка. Джеков, благодаря ти. Направи сесия. Ама, аз съм направил сесия. В смисъл, аз имам сесия. Ние ти, Ицето, нали ти обясниха? От тука задържаш PlayStation-а, това Currently Playing With и такова, ще влизаш там. Здрасти, Ники! И си представяш, сутринта събуждаш се и засмукал завесите. Светкайчен, здрасти! Едната ми ръка е гореща като лава, а другата като сухия лед. Какво си правил с тази горещата си ръка, е за то? Но те провет. Не мога да карам с това.
А ви... Защо? Ко ми има на... Вие и хала, бе. Вие и хала ми много хубав. А? Скаймастър, чо, вие и хала ми хубав ли? Спортнико ли? Сега пък, ако кажеш, че не можеш да си със спортна... Аз накрая ще си поръчам едноместната кола и пак ще гледам сира. Добре, искам със етос вагон. Как звучи вагон? Добре, къде ми отиде сега вагона? Казвам какво правя пени неща. Ти също, а? Музика да слушаме, какво ще кажете, а? Ай, след стрима, котинци, музика да слушаме. Ми излизаш на това, което показа. А, ицето меси, що да не ти излизам, бе? Добре, моето бушче, що не ми излиза, бе? Next order, добре, 16 секунди, аз докато стигна до тук, те ще минат. 9 секунди. Може би трябва да съм спалнил ная другата. Как ви мина деня, Влади? Еми, добре. Ден като ден. Ай, стига, вие са шегувати. Каре ми го сложи този бус, бе. Буса рип, не, буса е тук, ама много надалеко, бе. GTA 5 или Watch Dogs 2? И двете. Най-добре и двете. Вагон идва. Вадя. This room is slow motant you sending able talk again in 0 секунди. Skymaster Choco. Ари хакни го този, бе. Ей, значи... Толкова с такова изпуснах от тез. Ай, сега ако ми каже, че не е подходящ, вижте ми бушчето, много е готино. Ама, че си некултурен. Оф. Боже, сега половин час. Да, аз се катастрофирах в тебе. Аз съм виновен, признаем се, викни полиция. Наре, тук обрахме всички това. Гащите го сложих. Пари виж събчата. Обаче, айди утре Watch Dogs, имам неща за показване, моля те направи нова сесия. Ицото, как се прави нова сесия, бе, пич? То ни е като GTA-ката, бе. Какъв е проблем? Виж, Пумба ти казва, че... Казвате, че... Опа, сори, ритнах с това. Шотганчо, нещо изпуснах. Ти ли си писал нещо или... Зато или зато е... Защо не играеш Майнкрафт? Ама как да играем и го, бе? Ама чакам със Ели да го играем. Здрасти, Вари! Алекс Бомбата! Край върнаха акаунта. И здрасти, бе, пич! Ти отдавна не са беше появял, бе. Къде са загуби ти, бе, човек? Ели, къде? Ритнах с това. Ами ритнах с купито. Ицо, трябва ти чебена купена игра, казва Пумба. Явно няма да стане Ицето, съжалявам, нали, ама явно виж как са го ограничили, па да не можеш да играеш онлайн. Играй сам. Ами давай, аз в момента, нали, закарвам тая мацката тука. Но то е много готино да се такси. First jump ли? Ще ме караш да скачам ли, бе? Ко? Обе, тез добре ли са, човек? Къде ме карат? Стои бушченци, бе, миличкото то. А, що ни кажеш, че съм на състезание, бе? Аз карам като си, но... Вари, с какво да засмуква пердетата? О, извиняй, сигурно съм го пропуснал това. С какво да засмуква? Ами с уста, бе, с уста. Нали като такова? Ох,
Нали като хъркаш вечер и засмукваш предетата. Това е ли май лафа на Ели беше? Дай да изкарай дизела, всичкият дизел, дай! Ау! Я, летим с буса! Пумба, такова нещо не си правил тия пумба. Не може, сърка. Така, вари, можех да влезна с акаунта, някакви са ми влезнали. Гледах ви в тубата и ето защо. Ето защо качваме в тубата. Ето. Зарата Алекс бомбата сме го качвали. Ле, какой ги е голям скок направих, човек. Тата сигурно. Вау. Това бушче направо. И какъв дрифт. Браво, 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 браво. Давай, давай, давай. Гъди джумпа. Добре, че са това. Обаче много се радвам, че не чупя много. Много са пияни, бе, вари, какво е бикини? А, какво е бикини, бе? Мигащи, бе. Слипове, ама за дами. Той е да крил. Може да се играе онлайн. Това бе велико. Пумба, ти правил ли си такива? Ти каза такси, бе, човек. Не ми каза, че играе Need for Speed. Ооо. То с казан, че го такова. Аз ще тегля от Замунда Watch Dogs. Нова сесия. Ама как се прави, бе, Ицо? Как се прави нова сесия? Какво значи да направиш? А, страхотно. Аз за малко щях да се кача с бушчето горе. И тая, колко спокойно си говори. Сякаш нищо не се случва. Човек, пази се, защото аз не знам на къде отива буса. Той, той бус пуши повече от на баба печката. А, радвам се, че си го забелязал. Радвам се, че си забелязал пушека, защото мене много ме кефи, че пуши толкова много. Ааа, изпуснах! Добре, сега като съм изпуснал рампата, трябва да се върна ли, бе? Значи... Топа, човек да ни изпусни малко тука. Пумба, гледай! Гледай ся! Направих такос. Направих въртел. Гащи сипове за дами. Бикини. Женски слипчета. Вари, видях, че сте направили нови мишки. Нови аксесуари. Туилни. Добре вървите. Ами, Алекс, то просто предлагам неща, които на мен лично ми правят впечатление, ми харесват и така. Ля, гледай какви! Сори, че се изкрещях така, ама сигурно стреснах някой. Ама гледай какви златни медали, той е онуй. Рейтинг 4 от 5. Уха! Дидо Прото, здрасти! Дали да си купя Watch Dogs 2? Както това, не съм виждал по-здрав бус. Сигурно трябва да излезеш и да влезеш в играта. А, Ицо, виж в Google, провери първо дали може да играеш с това. Watch Dogs не може да се прави нова сесия. По Watch Dogs не може да се прави нова сесия. Ами не, ти сега, ако не можеш, значи не става, разбираш. Напълно възможно е триал версиите винаги да имат някакви ограничения. Особено с мултиплеера винаги имат някакви ограничения. Изкрещях така, ама сигурно стреснах някой. Алекс. Е, Алекс, що, знаеш как ми липсваше? Къде беш ти, бе, човек? А, даре, ти каза, ама... Не ми отговаря отново, защото това е много такое, но... Пак ще го трябва да го чета отново. За колко пари си го купи, защото си заслужава. Кое е? Бушчето ли? Бушчето даже е безплатно. Ицо, и ти не разбрали, то фри, не можеш да влезнеш. Проверете в интернет, моля, Ицо, Пумба, проверете го, на какво играеш. Как на какво е? На такос?
на такова са, на Watch Dogs 2. Така, ами айде пак да отидем, това много весело такси. Охо, то колко работи има от тука. Ай, пумба, ти що не кажа, че има втори ред на телефона, бе, аз сега виждам, бе. Do it for show. Е, тая пак ли? Required skills. Just drive. Keep searching. Do it our driveless car. Ай, go fast, slow. Бре, айде да видим това, някаква, се състезавам с някаква кола, дето е. Я да видим. Бучето е уникално, много е готино, фри от някъде го взехме. Е, помбичката ще каже. Ай, бе, някой път да цъкаме CS. Дори хоста, че хоста миналия път беше лага в 20 човека ми лагаше едно. А, вече имаме наш сървър, kotipcs.kotiproject.bg. Конзола или компютър, аз бих избрал и двете, бих си играл игрите на конзолата и бих вършил работата на компютъра. Но по принцип конзола, най-евтиният вариант да играеш качествено игри. Луда е. Да, да, луда е. Що не питаш и да не знаеш, може ли утре да играе Watch Dogs, ама пак да говорим. А, ми ще видим бе, помбичко. Нали утре... Добре, ай ще видим как ще се развие това. Пробата с Far Cry-а. Каре влязах тук, аз бе. Абе, така не ви ли прилича на... как се казва, що е... бус, дето обикновено ВИК-то винаги с такъв бус. И той бус винаги работи. Как се казва, що е бус на ВИК-то, бе? Аз те ще го запомня. Вас, вас, ласка, ласка! Не ми казвайте ласка. Нали? Абе ще видим. А, абе ще видим, да. Уха! Ще бия... Ние, ами, направо ще победя. Ох! Гледайте сега колко пошилка ще излезе при пълна газ. Пумба, харесва ли ти гъста, дед прави? Той пушака. Но, значи, аз този бус го уважавам само за пушака. Една кола, като пуши, това е кола. Те електрическите ще трябва да им слагат такива изкуствени отзад пушалки. Тото и не е работа. Сценичен пушък. Ай, забравял да бе махнеш събгурата за скорт, ония ден това влезнах, още съм съб там. Не, просто на нас не ни е приоритет да махаме. Така че... Виж... Трябва да ти говори даже нещо. Ако изтегля играта от Замунда, ще моля да играя с тебе, Никито. Ами, притеснявам се, че първо ще бъдеш обаче на PC. Не знам дали изобщо варианта с PC... И другото, абе тя моята тъс бус, този бус нажи и се запали, а прекрасно. Да, обаче ти си много предсаган, защото на складият не ти я даде много яка. Ма ме пумба, що не ми я даде, бе? Сега тия, тука, аз сега ще си спална онова Порше, защото тия тука ще ми пускат с някакъв робот да се състезаваме. Само че къде бе, що? Ето я. Прошенцето. Как е сайта? kotiproject.bg, котинци ти отговаря. Бусче Павъв. Бус с Кубиду. Направо. Верно е. Бащата купува робот, който щява всеки, който лъже. Шляпа всеки, който лъже. Май защото я преместих. Сигурно пумба. Не е трябвало да я местиш, нали? И тя стана твоя. Па може и да са го оправили. О, забравил съм си цвета. Ама нищо, той така е красив.
Изглежда малко странна, ма... Ейца, ейца. Какво ще правим тук, е? Ей, така обичам съпчата. Когато ви видах и целия розов ли? Какво, какво? Чакай, какво стана, бе? Okay, this is the spot. We'll wait here for them. Could be one car, could be half a dozen. Bring it on! Here they come. Get ready. 3, 2, 1, go! Ох, майни са, бе! Чакай, тъта сената ми пречи, бе. Дефектна такава кола. Състезавам се с електронни коли. Тия са на Google колите. И пумбата с мисия много готина, бе. Пичове, не мога да, не мога да чета в момента. Надявам се да се разбира защо. Их, значи... Искате да кажете, че вече Watch Dogs 2 са я хакнали ли за компютър? Проблема, знаете ли какъв е с хакването? Проблема е, че все повече производителите на игри започват да искат да правят ексклузиви за конзоли. И както днеска някой беше казал, че GTA-ката може да стане ексклузив за, за конзола, няма да се очудя, защото Rockstar винаги им е било проблем да правят GTA-ката за компютър. Затова тя винаги излиза малко по-късно, ако сте забелязали. Леле, това тъс колица отзади ми кара много бързо. Сори. Не мога да чета. Вау, успях! Успях, успях. Какво робот на лъжа пита сина си, синия, какво правиш след училище? Знам. А, сина, гледам анимация, робота го шляпва. Бащата, знам какво си гледал, когато бях на твоята възраст, не съм гледал такива неща. Робота удря бащата. Иха, 5 от 5, 11 000 сърца взех. Колите са с изкуствен интелект, няма шофьори. Давай, давай, разбрах, бе. Добре, тук имаше един, имаше един друг. Имаше един друг, само просто карай, айде, просто карай. Линка, който дадох е за гледащи кучета просто, защото има хора, които искат да играят, казва Илианчо. Тя сега не е ли фри, бе? В момента е фри, ма не може да играете просто онлайн. Не знам, Пумба ще каже дали само за PlayStation. Google Noodle? Да, вади господ. Не, бе. Жожи. Абе, просто прошето е много готино, бе. Сега печеля достатъчно. Какво се оплакат? Доста хора купуват. Кое, кое? GTA-ката ли? Ами не, обаче... има и в предвид, че GTA-ката... Мисля, че доста, доста проблеми им е това да преобразуват за компютър. Затова им отнема толкова време, не знам. Има, има такава вероятност да ни я пусна за, за PC. И другото имате в предвид, че... ...100% Илианчо казва. А види, Илианчо, по принцип, тя винаги излиза по-късно. А идеята другата, която аз четох, е, защото
доста неща идват като модификации, особено за пари, за такива неща в онлайна и в офлайна идват от компютъра. Докато знаете, че на PlayStation 4 почти нищо нямаш, никакъв вариант да хакнеш. Затова съм принуден, нямам как да се сложа сейф 100%. А пък и не искам, някак си исках да видя наистина играта, как я превъртам, всичките неща. Между другото, препоръчвам на всеки, който има четири петици, да я превърти на 100%. Ще види места, които никога не е виждал. Изобщо някакви детайли и работи, въпреки че аз съм играл толкова много време, пак виждам и намирам нови и нови неща. И сега, както сме на последния 1%, изобщо, не съжалявам, остана бе. Не съжалявам, че почнах да превъртам и така. Какво направиш като читанти рейдни? Какво? Чан? Ако чан ти рейдни стрима, който и нещо бе, Алекс бомбата. Много яка мисия. Дадох линк от Замунда за PC, ама Юлианчо къде го даде? Смотри, ще има шанс да е за Xbox One. Влади, ама много работа. Кой то? Чакай, изпуснах тук. Комичка, кой имаш преди? Fortune. Играл ли си коза симулатор? Аби... Да, ба! Къде е фри, бе? Ами е Пумба, ще каже къде е фри. Само за PlayStation 4. Не знам Пумбата дали казал за това. И обаче колата ми яко пуши. И той е как са качив, ние не знам. Това щеш да си отиде. Малко убих с него няколко хора, ма. Майката на Сендо идва ли? Да. Алекс, да, с... Подкрепяме се, няма проблеми. Естествено, нещата са доста по-позитивни. И така. Нали, все пак е нормално, трябва да се продължи най-малкото. Смисъл, това е някаква хакерска, това ли? Хакерска организация. Предсяква рандом стримър и хаква ги, спами някакви глупости и те после понякога бамват стримърите. Аха. Еби, мисля, че имаме позитивен стрим. Ко? Те спа какво искат от мене, бе? Той има предсака, човек. Ескейпвам на амбуш. Еми, ескейпвам, да. Този квадрат за какво можеше да го натисна? 100% е много работа. Ами много е Пумба, ама какво да правиш? Добър вечер, пич, Алекс. Бик, добър вечер. Че така е смисъл, че... Готините хора привличат готини хора. Ванишет, айде, ванишет съм. Това като такси е много интересно. Една звезда. Защо? Ко направих? Той ме гонят полиции тук. Той. Интересен израз. Скоро може пак да се събне, казва Алекс. Окей, Алекс, чо? Само от сърце, обаче. Ари, отивам в легото, за да гледам през таблета. Окей. Нали знаете, че малко няма да е много дълъг стрима. Чао, Вари, утре лека нощ. Чао, Диви, чо? Аз още едно 10-15 минутки сигурно ще бъда тук, защото аз се чувствам доста изморен. Седмицата, колкото да е, си казва думата. И при вас е така.
като гледам, повечето умекват, умекват им... Ой, добре, в този ресторант Пумба... Добре, че ти казах за туй такси. Да, бе, Пумба, ти добре, че ми каза, обаче я ми кажи, аз в този ресторант, какво мога правя тука? Мога да пия бира. Дей, щеш да е готино да го видим как такова. Защо не играеш Doom 2? Doom 2? Как Doom 2? Ники, игрите, които имаме, са описани в инфото. Да, защо не играеш Doom? Doom, ако видите в инфото, вече не го няма Doom. Значи аз щях да го превъртам преди да го махна. Преди да го продам или... Не продам, по-скоро, как да се изразя, разменя за някои от игрите всичките, не знам която точно беше. Си поставих за идея да го превъртя. Еми, той е Doom, не успях да го превъртя. Той толкова става в едно време гнусен, той е Doom, че... спрях да го играя и така. Що не стримваш до 2, защото мога без да спя, Бранчо? Защото на мен ми е уморенчко, пичи, няма да мога просто да такова. Прави си колата, човече, няма тя Ники тука хубавото. Децек. Ето го е. Ей, аз съм тука, бе. Кой е този Фуко, бе? Фуко, добър ден. Кой си ти? Развали ми розо от очата. Започнахте ли Heavy Rain? Не, Лако. Сега причината, поради която... Никмен, благодаря ти. Причината, поради която не почваме Heavy Rain, е... Играта е доста дълбока. Доста тежка на моменти. Искам, когато е... Тежка е смисъл... Не, готина е. Искам, когато е почнем наистина някакси да се съсредоточим към нея. И така, иначе сигурно малко ще се разсейваме. Или HD, здрасти, как си, пич? И Пумбичка, я кажи сега някаква тайна тука, нещо така около... Сега спирам музиката, тази. Искам да пусна малко музика от тука. Е, тука имаше някакви много готини парчета. Или HD, точно в точния момент. Когато искам да чуя музика. Той е рандом плеер, а? Аре, бе, ще почне ли музика или няма? Кажете дали чувате музика. Да, аз усилих малко. Ели и Влади я играха. Кой е играл Doom? Играхме. Обаче много така кървища това. Играха началните си стримове. Днес го гледах стрима. Да. Лека и мека вечер, лекичка. Коя е тази фри игра? Ами Watch Dogs 2, ама за PlayStation. Влех в директорския кът. Ха. Това като GTA-ката, дето можеш да го правиш. Не знаете, че може да си правите такива същите скинове. Черно и бяло. Холивуд. Що така е много приятно, бе? Даже изглежда доста реално. Хора, я кажете, бе. Според вас... Чакай, какво стана, бе? Според мене... Изглежда доста реално така. Не е толкова пренаситено.
Вали, здравей, сори, сега идвам, на как мога да стрима, доколко? Мартинчо, здрасти, здрасти, пич. Аби, по принцип... може би още 15 минутки. Кой ще кажеш, се маха като направиш нещо. Ама се маха като направиш нещо. В смисъл, като ритна мотор, ние бе, нищо не става, бе. А! Виж, бе! А, стига, бе! Хак на колата! Уау! Ай, къде отивах паз? Пумба, видя ли, бе? Ама така е много реална, бе. Така прилича всъщност много на GTA-ката. Тя има горе-долу същия стил. А, Пумба, що не си казал, бе? Леле! Така изглежда много по-реално. Просто, просто. Благодаря ти, просто, просто. Илянчо, ако излезеш от колата или влезеш телефона? Еми няма да излизам от колата, бе. Добре, не ти вярвам за колата. Пумба, направо ма излъга. Внуче, не дръж дядо си за краката. Ами за какво да... ами аз... За какво съм го... обесил? Мапа е като GTA. Мапа? А! Ма то няма нищо! Пумба! То няма нищо, е, човек! Е, добре, я чакайте да видим така. Черно-бяло. Сигурно да, ще баби и дядовце, тъй са играели. Ето. На черно-белите там, ко беше? За колата е базик. Лади хакера. Да, видя ли, Мартинчо, как карах това? Бат Гергенце, ко правиш ти, бе? Черно и бяло, малко и странно. Не мога го възприем така. Пък той... Не знам. Не знам обаче, е така много ми кефи. Реално колко е часа в момента? А, не мога да го видя. Защо си наживо в 12 часа, дед Крайчо? Ух, ами, на какво да бъда? На умряло ли? Това е късно, махни слово мъда. Сякаш съм навън. Мафия 4. Мафията може ли да махаш? Така черно-бяла ли? Не, така е много яко. 001. Ами, пичове, направихме една-две мисийки. Какво да ви кажа, утре за сега е мистерия, какво ще се играе, има вероятност... Ааа, това много готина кола, дай ми я, моля се. Оф, тука както се кради трудно, не е като в GTA-ката. Дай ми я, моля се, моля се. Вади, баба ми е играла на камък, да си игра. На камък ли? И аз изчупих той. Молеца, човек, дай ми колата си, бе. Само един път ще те открадна, бе. Не повече. You can't ли? Не, сега ще видиш. Това играеше доста на GTA, честно. Абе, възможно е? Възможно е, тя всеки може да играе. Тихо, бе! О, Лорче, Съмър Лорче, ко правиш, бе, Съмър Лорче? Ей, обаче най-готиното, кой ми го беше казал, че най-готиното е да играеш с автобус? То е Тесла. Много пренаситен ефект. Юлианчо, този ли? Този ли много пренаситен ефекта? Не знам, толкова влезеш в той цветното, не че не е красиво, ама не ви изглежда истински. В смисъл, изглежда ми като нарисувано точно. Momo Games, благодаря ти.
Лидерборд, галери. Какво е това? Дърветата, това сякаш много старо. Яааа, виж каква кола, бе! Ти румба-пумба, като твоята така смина. Е, тук най-си някак си... Да, малко изведнъж ти идва много сиво-синьо, ама... Отцвети си го в онова третото. Нищо, вари ти! Еми, малко тук... Си припомняме какво е... Watch Dogs, че отдавна не сме го играли. Всъщност Ники, Никито тук ли е Ники да про? Той беше казал Никове. Благодаря ти. Е, винаги съм си мечтал да карам автобус в Солници. Я да видим как е. Другия ефект е пренаситен. Да, да, да. И голям кеф е в Солниците. Аз няма гепих от един мангил. Ама аз е нямам гепих от един. Пих две чаши вино и се напих. Е, милинчето на тебе... Малко викаш си трябва. И сега как е чувството? И вижте, тук има букви, бе. Силиконовата долина пише там, сякаш. Дали можеш да се качваш? Аз пия вода, голямо ли е? Скаймастърчо, тебе ти харесва това наситено ли? Наситеното ли? Ами мисля, че GTA-ката е горе-долу в тези цветове. Ей, че го няма колко да види, да види, че тука може да се сменяш цветовете. Той в GTA-ката може. Ама трябва да сте се прехвърлили. Пумба, онова нещо, най-мистерия, дето е... дето е такова, намираш онзи труп. Трябва да прехвърлиш това. Милина душа, ко правиш? Ами хора... Мисля след малко да прекъсваме, няма смисъл да се измъчваме, изморени сме всички, някакво се лъжим. Е, тук там може някой да имам така силички, ама аз не съм от тях, признавам си. И по-добре малко да си починим, предлагам да събираме сили. Определено този цвят е много, много реален. Общо взето сивотата на един град е точно такава. Чувството е весело, GT5 да се струва, мистериите и хора, знаете ли какви мистерии ни чакат, бе. Значи военната база и на местата на всичките тия летящи чини е много, много... Утре ще има ли стрими, в колко часа? Всяка вечер без сряда в 8 часа и 5 минутки започваме. Се чувствам добре. Аз тази сутрин се чувствам добре. Тази сутрин се чувстваш добре. Що само тази сутрин? Да, има трети стим. Да има, аха. Не знаете защо Ярослав го няма? Защото има приятелка! Та или Ильянчо, не знаех, бе? Еми, да му и жива и здрава. Направо ми се развали чувството. Скаймастър, че той дето искаш ти, ето ти го, да покараме малко и в него. Черно-бяло няма смисъл. Обаче той направо ми напряга очите, вижте кучето набрал, ще ми се смъкна това. Лека, аз си лягам. Милинче, лека, то аз почвам да пожелавам лекичка на всеки един по един. Друго исках да кажа. А, добре. Кой е хакера и здрасти? О, Дитко! Дитко, добър вечер! Добър вечер, ама след малко ще се наложи да ти кажа чао. Защото днешния стрим ще бъде малко по-кратък втория. И мимито има приятел от скоро, казва се той. Ей, хубаво, хубаво за това. А ти имаш ли си приятелка? Един стрим, че има приятелка. Хънсмен, благодаря ти.
Лека куче, скилър, лекичка. Забравяй да ти кажа за много години. О, Алекс, за много години, верно бе. Или HD, лекичка, лекичка. Според мен най-готиният режим е Hollywood Classic. И е прекрасен. Сега малко ви изглежда странно, знам, обаче след малко ще видите как очите ви се успокояват. Не, намери ми. Зито, де да ти намеря? Ето, търся с автобуса, ако намеря нещо, давам тия. Пумбичка, благодаря ти много. От съпчата. Ще завършим на брега с нудълски автобус, гледайки залеза, който не знам къде. Няма залез. Окей, шотгънчо. Лекичка. Утре или ще играем Far Cry 4, или започваме много яко завършване на GTA-ката и там ще виждаме извънземни доста често GTA-ката. Няма пари само за мен, геф. Аз нямам, ама ще имам. Какво ще правиш сега? Еми, по всяка вероятност, малко работа и после нани. Зито, влизай в Омегал. Не, няма да лягаш, Вали. Трябва, дитко. Ицето, лекичка е да тебе, пич. Шотгънчо, поздрави на чита от мен. Спам сърца за Влади, благодаря ти, Summer War. Чао, Алекс, бомбата. Чао, лекичка, Илианчо, дитко, Брайанчо, Ники, Светкайчен, Алекс. Везитче, СБДБДБ, Скаймастерчо, знам, че стан, Fire Protectчо. Сори, ама съм заспал пред компа и сега отивам в кревата, окей. Чао и на тебе. Някой има хаква. Амари хаква има. Ама аз знам кой си. Ах ти, видя ли се? Хванахта. Хванах си хакера. Лекичка на всички. Айди, до утре. До утре, пичове. Чао.